Поставя Фейсбук. Тук ли сте? Намираме се в дума, който всичко започна, когато DJ Станчо събра всички тези хора, които сега ще ви покажа. DJ Станчо. DJ Stancho, set of him in the building. Double SHO. Yeah, what up? Defo. Yeah. Браво, дойме да посетиме Sniper Records. Yeah. Местото, което толкова момичета бяха уважени преди години, точно където стои Сарафа. В момента, baby. What up, baby? Не стой там, че забременееш. Yeah, one love.